при нас е кандидатът за президент, независим кандидат за президент Меглена Кунева. Добро утро, госпожо Кунева. Добро утро. Добро утро и на вашите зрители. Първият ми въпрос към вас е малко повече от месец измина, откакто вие официално инициативен комитет издигна вашата кандидатура, но след това имаше серия атаки, насочени срещу вас. За това не смятате ли, че малко избързахте с тази кампания и с вашата кандидатура, тъй като все още другите изчакват? Не, знаете ли, мислих го много. Първо, аз обявих кандидатурата си през инициативен комитет, когато се събра важна за мен критична маса от хора, които уважавам, които бяха готови да застанат с името си зад мен. Това е много вълнуващо. И след като имах многобройни срещи в страната, 14-15 града, така че човек трябва да има и разумна, и емоционална причина, когато се заема в толкова труден за страната ни момент с една такава кандидатура. Мисля, че не е честно, ако си решил вътрешно в себе си, че ще кандидатстваш за народното доверие, да се спотайваш. Така че по-добре е да го кажеш още в началото и да участваш така, в предаване като вашето, в интервюта и т.н. За да се представиш на цялата аудитория. Да, а и защото някакси не бива да има втори план. Аз мисля, че хората усещат фалша и не искам все повече и повече от тях да се разочароват от искреността на политиците. Между прочим, в потребителското право има една интересна практика. Там е забранена скритата реклама. Например, ако на тази чаша пише нещо различно от логото на BBT, рекламира някакъв продукт, това е скрита реклама. Аз мисля, че и в политиката тази скрита реклама трябва да бъде забранена. Не може да имате тук един човек, който се преструва, че няма да кандидатства за президент, вие да му давате трибуна и изведнъж, един месец преди изборите, да се окаже, че вие всъщност сте правили такава нелоялна реклама. Още нещо. Мисля, че ако ние не даваме достатъчно време на хората да се запознаят с това какво мислим, какво предлагаме, това означава, че ние не разчитаме на тяхното мнение, а се появява подозрението, че разчитаме май на някакви други неща. Някак по друг начин да се спечелят изборите. Аз не знам дали ще спечеля тези избори. Мисля, че никой не бива да знае, преди хората да са казали какво мислят. Но това, което искам да ви кажа, е, че не е страшно, ако загубиш. Страшно, ако спечелиш нечестно. Ако спечелиш извън правилата на демокрацията. Защото това губи твоето лично житейско време, няма да се справиш, и губи времето на държавата. Така че това бяха причините. Да, това действително трябва да имаш и морал, за да мислиш по този начин. От морална гледна точка не е честно, от друга гледна точка явно някои хора смятат. Очаквахте ли атаките срещу вас? Кампаниите, които се водят през последните няколко години, сочат именно в тази посока, че всеки, който дръзне по някакъв начин да се покаже, има атаки срещу него, независимо от коя страна гледа. Ами, откровено казано, не ги очаквах, и то не защото не съм запозната с подводните течения на политическия живот. Аз все пак съм 10 години вече, и то в решителни за България години на политическия терен, но не ги очаквах първо, защото смятах, че просто няма база, на която те да се развият. Аз не съм пропускала избори, като си помисли човек. И освен това съм била комисар. Това е доста високо признание, и то първия български комисар. Високо признание. Минала съм през всички възможни цетки. Признание не само тук в България. Това трябва да се знае. Така е. Имам 5 отличия на много сериозни европейски държави, като започнем с това, че съм офицер на почетния легион. Тоест някакси не можех да си представя. Знам биографията си, знам, че няма нищо, което да ме колебае, да ме кара да се чувствам неудобно, но се оказа, че нещата могат просто да се измислят. Просто може да се каже, че това е... Аз днеска много ще използвам вашата чаша. За пример, може да се каже, че тук има Кока-кола. Ако наречеш водата Кока-кола, потребителят е защитен. Това не е Кока-кола. И този, който твърди това, ще бъде наказан и продукта му няма да бъде купен. Но, за съжаление, в политиката това може да се каже, и то не в политиката, а в лошата пропаганда. Това може да се каже, че е Кока-кола и да те накарат да го изпиеш като Кока-кола.
Вярвате, че хората могат да си направят правилна преценка, въпреки поднасянето на нещата под определен ъгъл? Не знам, за себе си бях абсолютно сигурна какво предлагам, че няма нищо в моята биография, което да ме колебае. Но, ето вижте, просто може да се предложи лъжа и някой ще я види, някой ще я прочете. Ние имаме много силна подозрителност. Значи, почти няма професия, която да не е разклатена в основите си. За политиците е ясно. За журналистите нима не е същото. За лекарите, за полицаите, за съдиите. Толкова лесно навлиза в тъканта на нашия национален организъм тази отрова на подозрителността. И тя ни парализира. Така че смятам, че е опасно, смятам, че е много лошо, защото все повече и повече хора, включително и млади, на които аз им казвам, ето, хващайте се с политика, мислите правилно. Казват, не, това е мръсна работа, не искаме. Кой ще остане да се занимава с политика? Този, на който не му пука. Извинявайте за израза, но това не е хубаво. Влагате много голямо доверие в хората. Това личи от предизборната платформа. Гражданският сектор стои почти навсякъде, начело във всяка една от инициативите. Вярвате ли, че хората са готови да поемат това бреме? Това е много дълбок въпрос всъщност. Аз смятам, че трябва да опитваме. Не знае дали всички, не знае дали навсякъде, не знае в каква дълбочина, но знам, че това е абсолютно единствения изход. Много хора са разочаровани в партиите. Просто партиите не могат да им дадат в момента това, от което се нуждаят. В умните държави се опитват да комбинират гражданското общество с партиите, за да може да има така прилив на енергия. Аз съм в европейския граждански сектор и много силно се убедих в момента, че този европейски граждански сектор помага и на различните партийни семейства, и на институциите, дава им инструменти, дава им нова енергия, дава им алтернатива. И затова това общество върви по-добре. Има една много голяма партия в България, партия в кавички. Това е партията на негласуващите, на неинтересуващите се. Само, че аз наистина искам да говоря с тези хора и да се опитам да завъртя кормилото в тяхна посока. Няма кой друг да помогне на държавата ни, освен нас самите. Всичко отвън вече се случи. Не зная, пак ще кажа, аз не зная до каква степен ще получа подкрепа и доверие, за да мога да свърша нещата, които искам, но нека поне да завъртим кормилото в тяхната посока. В посоката на хората, които са готови да посмеят, да вложат себе си. Знаете ли колко беше трудно за участниците в инициативния ми комитет? Някои от по-известните имена. Трудно в какъв аспект? Много трудно. Това са хора, които са заети с собствените си програми, работа. Една Йоана Буковска, една Иглика Трифонова, Любомир Христов, който беше в инициативния ми комитет, Йонко Грозев, хора никога, които не са се занимавали с политика и така имат много голяма предпазливост в тази посока. Инициативният комитет е над 300 човека. Аз казвам само няколко имена, които са много, много познати. Да направят тази крачка, да кажат, добре, този път ние ще опитаме. Това за мен беше много силен лакмус. И се радвам, че го преминахме заедно. Ако убедим още и още хора, че ние можем, че ние ще продължим да следим какво става, да контролираме хората, които сме избрали. През партия това е много трудно, уверявам ти. Но в директен разговор, директен контрол с тези хора, без партийно ръководство помежду ни, аз мисля, че имаме шансове да направим